Така хора, чакай, и ето е третата част на целия, защото ми трябва още много време. Както виждате, поне 1 час. Ми трябва само за целия крем. За прическата поне 2-3 часа. Не 2 часа, ами 1-2 часа. По-точно 3 минути. Защото на мен прическата ми е добре. Не исках да се накъдра, но нямаше как, защото не намерих пресата за коса. Така че ще минем без кадровици. Без това съм сам навън. Няма да ходя никъде. О, тая спирала. Сега пък тя ме насълзи. И се обличаме. Не, първо се обличаме, тогава косата. Хора, ето го целия костюмчето. Ето сега ще се кача така. И ето го, само 25 лева е това. Много готино, много е сладко, точно за трениране. И костюмче с това с чупотче. И много сладко. Тук само, че малко е така, става набръчкано, така. И добре. Според мен е много добре, така че според мен е това, което е на устните ми, не е съобщо добре. Но на мен ми харесва. Така че трябва да харесва и на другите. Трябва да си оправим косата. Това е само на малите. Да почваме с косата, че нямам време. И ето е какво е косата. Почваме да я решим. Спрейчето да видим къде е. Хора, според мен майче аух! Ударих се. То не се ударих ми. Спрейчето го... Има! Кото ми е... Къде си? Малко спасих... Не спасих спиралата, така че... Вече 5 минути я реша ето тази. Според мен ще изглежда много сладко. Дали ще си слагам очилата? И ето му его целия аутфит за сега без очилата.